Не го спирай, за да мога да правя метки. Добре. Предишния път бяха за мен. Давай. Айде, давай, начало. Отиде! Айде. Начало! Следващия! Добър ден! Добър ден! Вашето име? Кое? Името ви? Момент. Готов ли сте? Да! Щеш да стане, ако не беше да разкапа и ти дема. Дали да говоря? Как ли искаш? Не, говори си на това. Айде пак. Следващият. Добър ден. Кои са това? Стегват. Айде бе хора бе, няма пак да има място. Добър ден! Добър вечер! Начало! Начало. Следващият. Добър ден! Добър ден! Вашето име? Моля, Име, фамилия? Да ми момент, кажете. само секунда. Може ли малко повече ма се капа? Това ми капе!